И здравейте, хора! Аз съм на 127 и реших да снимам на блок. Изглеждаше неготин и реших да си го изтегля. Надявам се да ви хареса. Леле, вие колко е сладко. Сладурче. Започнем едно по едно. Нека да стъкло. Да речем да направим по-голяма клетка за окня. Да предположим ето това. Не съм много сигурна какво толкова може да се прави това, но са перфектни сладурчета. Много са сладички. Добре, хора. Опа. Оп. Чува се като филмче. Вижте колко са сладички. Пропуснал съм този. О, не съм. Вижте колко са много. Може да се побърдат доста. На мен лично най-много ми харесва. Долу-долу, но най-вече диамантените. Напишете в коментарите кои най-много ви харесват. Сега ще ги демонстрирам всичките. Един по един. Диамантения. Дървения. Glowstone. Чакайте, че не го видяхте. Glowstone. Gold. И грас. Опа. Май се заклещи някъде. Да. Бой. Бой. Не са ли сладки, хора? Реших само да ви демонстрирам малък мод и още едно приложение, от което си ги тегля. Но не съм го написала в заглавието, защото исках да е нещо като изненада. И така, хора, сега влизам в мод for Minecraft P. Ето го. И е много по-готино. Аз не го стегля повечето модове. Herobrine мод. Пишете ми в коментарите, ако искате да снимам на Herobrine мода. Bosscraft Life Mode, Golem Speed. Вижте колко много хора. Вижте колко много мапа. Name Tag Mode. Tor Mode.
Damage. Ресурс. Ето портал. Има много неща има. Ето. Любимите ми са... Даже има и декорация. Мисля, че има. Не съм снимала, даже и security камера. XP chest. И транспорт. Не гледайте за коя версия са, защото аз имам 0.13.1 и ми става за 0.12. И така, хора, това беше малко кратко клипче. Не чак толкова кратко. Но това беше всичко от мен. Стойте на едно място, моля. И довиждане.